Какво беше изживяването, когато участвахте в най-новото съоръжение Лазер Форс тук в Варна Тауърс? Мало забавно беше, да. Потичахме малко напред-назад, се изпотихме вена. Забавно, интересно е. Мисля, че на хората ще им хареса. Чувствахте ли се, че сте наистина на бойното поле? Абе, не, ама е шашкащо. Интересно. Много не мога, пише не съм по тия работи. Забравяхте текстовете леко. Това да не би да се дължи на красивия балет около вас? Не знам, аз и в това интервю продължаваме да се излагаме. В случая аз се излагам. А иначе балетът достатъчно ни разсейва, да. А иначе склонни ли сте да участвате активно в една тяхна хореография, например? Ами то ние, това беше нашата хореография. Напред, назад, напред. Само това. Без стъпки, без нищо. А иначе, какво ви е мнението за Евровизия, тъй като доста иронизирахте Евровизия? Иначе въобще не ме интересува. Дори като видя заглавия, не го чета, въобще не чета статията. Чух нещо, че сме споменати вътре, дори не знам за какво. А за поп-фолка четете ли? Не особено. Бихте ли направили някакъв дует? Сигурно много хора са ви питали това. Обаче вие бихте ли направили някакъв дует с чалга изпълнител? За момента не. Смятате, че е комерциално и... Не заради това. Не сме имали такива планове до момента поне. Смятате ли да правите някакви нови проекти, нови песни? Разбира се, това ни е работата. Имаме някакви идеи, когато станат готови нещата, ще тръгнем да се застояваме пред камерите и да се обясняваме. Сега ми е малко неудобно някакво с какво да се похвалиме. Що е тази скромност? Не е до скромност, неудобно ми е от камери тия въпроси. Мога си говоря с тебе по чашка, но не и така.